Външното министерство проверява информация за атакуван кораб, на борда на който се намират български моряци в района на Бенин, Западна Африка. Във връзка с медийни публикации относно български моряци на борда на контейнеровоз, който е бил атакуван от пирати в района на Котону, Бенин, ви информираме, че най-близко разположеното българско посолство в Абуджа, Нигерия, не е получавало информация за такъв инцидент с български граждани, съобщават от Външното министерство. Временно управляващият и консул Георги Йовчевски е получил указание да провери информацията. На интернет сайт бе публикувана информация, че пирати са атакували кораб с български моряци. Става въпрос за контейнеровоз, който плава под португалски флаг, а управляващата му компания германска. Според публикацията, корабът е бил нападнат от пирати на 19 април, докато е бил на пристанище в Бенин. 11 души от екипажа са успели да се скрият в специално предвидено помещение, но 8 са станали заложници на похитителите. Сред екипажа има още моряци от Русия, Украина и Филипините. Бенинските военноморски сили и пристанищното ръководство са били уведомени незабавно, след като компанията е загубила връзка с кораба.